Здравейте, аз съм Шарл Хекси, както виждате, what the fuck, The Forest ми забива. Та, както виждате, днес играем The Forest и ще ходя на едно специално място за пореден път. А именно, днес искам да отида и да взема Climbing Axe, защото това ще бъде последното нещо, което ще ми трябва преди да отидем към Тими. А, така... Първо обаче да хапна, да пина, че това си е доста далеч, така че няма да ходя на гладен стомах. И добре, да тръгваме. Често казано и аз не знам къде точно се намира. На картата, понеже аз много добре разчитам карти, мисля, че беше на воден кръстопът, така да го нарекам. Сега ще видим, ще се справим. Щом до сега открихме каква ки картата и това чудо, мисля, че Climbing Axe ще бъде лесен. Ей, фак, не ме виждаш. Брат, не ме виждаш. О, фак, добре видях. О, what the fuck, bitch, не, оставете ме. Леле, ти хвърна огън. Мале, газ. Направи горски пожар, факю. Лош канимал, ще въкне горския. Ау, маймуната започва с катери, добре. Да бягам. Трябва да минем през дупката. Ние стигнахме. И така. Освен това, ако се чудите защо съм без камера, просто така се налага в момента, че... Да, няма значение. Не ми се обяснява за точно това. Ау, да. Абе, тук някъде не трябваше да има пещера. Пръчка. Не мога да я взема, фак. От тук сега напред трябва да излезем пред едно езеро или там каквото е. Ох, много бързо ми се уморява герой. Абе, защо кръвта не ми е на макс, ако не е тайна? Някой ме е бил, докато съм бил извън играта, вау. Добре, ето че излязохме на това нещо. И сега, то пак магла ли хванах или какво е? Някакво такова. Фоги. Окей, сета. Аха! Ето го мястото. И сега, ето там пред мен някъде трябва да бъде точният вход на мината. Пещерата, все тая. Понеже има три входа от тая страна. И при левия завой трябваше да бъде някъде там. Но, чайте, аз скоро ще мина през самолета. В момента си нямам идея. Опят ли е, сутрин ли е, какво е... Само да не вечер, защото става лошо. Мали, какви са тия храсти, бе, по-големи от мен. И така, да видим кое имаме тук, освен камък. Motherboard, имам много от тях и не мога да си... Ей, нямам часовници, за да си направя бомба ли, бе? Фак, окей, сета. Добре. Такова, ето бе. Това търсех. Той сега. Нататък сме. Мали, тук обаче дълбоко. Аз мога да спувам под вода, там забравих. Под вода, така го казах сега си ударението. Чайца, трябва да имам тук за крокодили. Тук ли беше, някъде другаде ли беше, ами... Ако не, просто ще сбъркам пещерата. Uh-oh. Останах без енерджи. Ой, зайко! Защо това ти е влязло през... Ау, да не казвам къде. Чак ме заболя. Ако не се лъжа, някъде тук трябва да е. Така някъде. А, гущерче. А, така. А, не мога те гоня са. Нямам сила. А, вече имам. Але, хоп! Може да взема една глава, не. Добре, трябва да бъда на штрек. Предполагаме някъде... А, тук е да има такова завишение. Предполагам някъде тук е входа. Why?
Е, това? Моля ти се бъди. Не, ами това? Не, о, мога се бъди съм. Плак, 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 плак. То. Ами, щом такова има тук, значи някъде наблизо трябва да бъде и входа. Теем, защо го няма? Още ме кара да минимизирам играта, за да видя къде е входа. Аф, ужас. А, го ще чета. Ай, пропуснах фак. Добре, сега ще проверим. Добре, че проверих. Аз съм точно на грешното място. Нещото се намира на отсрещния бряг, като ето тук трябва да има един вход, ето това там. Трябва да бъде единия вход, но този вход няма да ме доведе до Каймикакса и затова трябва да потърся някъде по-натам има. Само като видях, че съм подминал това за самолет и ми стана ясно. Да, и това трябва да бъде... Единият, който трябва да е за друга пещера, ли? Не съм сигурен. Да, ето тук. Не съм сигурен дали е за същата пещера, но знам, че от другата 100% ще стигна до него. Така че... Оооо! Какво е това, бе? Бе, разкари се. Биеш на око. Сега трябва да търся. Добре, че проверих, защото щях да се лутая цял ден. Ето тук сега имаме палатки. Някъде наоколо, значи. Или? Къде? Я да видим. Оп. Яко стенурка. А, не умря. Дали пък не трябва да е на брега някъде? Ох, много мразя да търся пещери. Крокодила Гена! My angels. Фак. Това тук не трябва ли да е вход? Не. Рели нига! Добре, намирам се на точното място! Къде обаче тъпият вход? О! Той е бил пред мен, бе! Ами, не. Не съм сляп. Добре. За пореден път доказвам, че съм по-сляп от... Слаб човек, не знам. Няма нещо толкова слаб като мен. И сега какво? Така като гледам на тук не мога да вървя, така че съм натам. Чакайте, то тук ми иска клайминг, как са, аз като нямам. Seriously, mate? Аз искам да взема клайминг, как то ми... Иска клайминг какс, смисъл. What the fuck? Как мислиш аз да го... Тъпа игра. Ми, какво да кажа, освен че ме прецака. Така, значи то се е видяло, че трябва да се влиза от другата страна. И това нещо ще стане по-трудно, отколкото очаквах. За жалост. Ще има отново... трагични битки, според мен. Сега ще видим. И май ще се налага да преспя в пещера? Или пък не? Сега ще видим. Ай, как пещят, бе! Кой ги е учил на такива неща? Ох, сега изгубих се. Стой. Изгубих ориентация. Окей, но там сме. За мой късмет пътя не е толкова дълъг. Поне така изглежда. Но в пещерата, повярвайте ми, пътът ще се стори километри. Ох, добре, че няма канибали. Ох, добре, че изчезнах. Леле, не! Не! О, не знам как не ми свали кръв.
Вау! Изклъзгах се из толкова високо място. Евала ми. Чайте сега. Искам да направя едно последно нещо. Ай, фак. Даже нямам такова. Даже няма да ми стигнат пръчките. Паси. Паси. Трябва да накълцам. Това дава ли ми пръчки? Хънгри съм, окей, вече не съм. Това не ми дава пръчки. Това не е добре. Искам нещо да ми даде пръчка. Искам шима на пръчка. Едно, две. Искам да си направя сейф на играта за всеки случай. Че не се знае, ще изляза ли, няма ли да изляза. А знаете, трябва да изляза, защото мъртъв влизам, играта приключва, не искам да приключи. И аз съм хитър, просто ще направя сейф. Ако стане нещо, имам си сейф. Така. Затова дайте да си направим къщичката тук и да сейфваме играта. Окей, сейф. Няма да спя, понеже не искам да си хабия хънгъра. Направо влизам. То ще ужаднея, ще огладнея. Затова, let's go! Айде, Димитри! Вътре сме! О! Така, сега имаме доста път, така че бъдете готови! Ще се пътуваме дълго. Леле! Входа не ми интересва. Значи аз съм... Мале! Мари, мари, мари! Живота е пари! Оя! Оя! О! Друга част от играчката! Супер! Мале! Мале, станах милионер. Само дето не е в зелено, е в жълто. Така. Продължавам напред, първия вход го пропускам, който е надясно, той е малко там. Няма много. Карам напред, след това трябва да имам част от ляво. Аз обаче трябва и нея да пропусна. И да продължа напред. Къде отивам? А! О! Минавам през шиповете. Окей. Okay. Съм господ. Абе, аз не видях да има водна част. My oxygen is going critic. Fuck. Ох, помислих, че това е човек. Абе, това край няма ли? Газ! О-о. Къде съм? Поплесках всичко. Замръзвам. Или поне така ми се струва. Къде за Бога трябва да вървя? Ай, там има нещо. Чакайте. Не, герой, не ми трепери, моля ти се. Не трепкай. Моля ти се, стой, не трепкай. И тук долу имаше нещо. Глупост. Добре. С това не мога да се стопля. Това е изхода към пещерата. Очасовник, очасовник. Мерси. Ако са ролекси, още по-хубаво.
Добре, тая водната част обаче нещо не мога да я схвана. Абе, вие знаете ли, че това тук е реално изход от пещерата? И знаете ли, че аз факапнах, понеже няма друг път освен този склайми какса? И реално и това не е входа към тая пещера. Добре, аз тук ако клопна няма добър, нали? Предполагам. Добре. Проблема сега, че няма връщане. Еми. Или намирам клайми какса, или мра. То се е видял. Така. О, нига! Този епизод няма да ми хареса. Оу! Взех гескенчета. Такива не съм вземал до сега. Broken toy. Fuel can. Добре, това път за какво ще ми трябва? Нямам идея. Добре, отново вода. Вече като видя вода, направо ми се гади. А от вас да не казвам какво ми се прави. Фернандо! Разкарай се от тука! Брат, викай си ги тия на... Да не казвам кой. Чакай, Димитри! Абе, те са били тримца! Кво? Как така ти спря? Аз направо си вземам стрелата и стрелям пак. Фак! Тук не е много удачно да стрелям. Не е много удачно да стрелям такива огнени стрели. Понеже се гасят. Мисля, че умря. Не. Почти. Няма ли да умееш, бе? Спри да ми викаш, ти плясна един. Не, няма да ти пляскам. Фак, той ми плясна един. Животни такива. Не виждам. Мразя ви. Дай, пичове, с какво се захванах, защо? С какъв акъл тръгна да търся тъпя клайми какс? А, ти, фаи! Фаи! Не! Всичко е сиво! Всичко е сиво! Не! Това не трябва да се случва! Това не трябва да се случва! Бебета! Бебета! Те са много опасни! Holy fuck! Не, пощадете! Пощадете ме! Аз се тръгвам! Тръгвам си! Не, то няма изход назад! Fuck! Защо, Клайми Какс? Умри! Не! Флер! Дай светина, моля ти се! А!
Вай, защо сте толкова сгадни, бе? Къде тъпя Клем и как спак той? Може ли просто да го намери да си тръгна? Ако ми идват един по един, ще е много яко. Проблема е, че те ми идват на групички! Сами, кажете как аз да си тръгна. Кажете ми как да си тръгна. А, нещо ме изяде! Тук нямаше ли Клем и Какс? Има кръст! Боже, пази! Боже, пази! Не! Не! Пази! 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 Фак! Фак! Гейм овър! Не! Шит! Аути F4! Не! Фак! Ужас! Еми, не знам! Ще трябва да се влиза на ново, пичове! Не станаха нещата! Не станаха! Ей, сега ще ви покажа! Ето е картата! Ето тук се нам... Чакайте, къде беше Клем и Какс? Е на... Ей тук, на това, второто дето е. Дето штракам на него. Аз реално бях ето тук. Трябваше това да го взривя. И той е бил точно Вижте колко близо е било до мен. Но... не успях. Трябва... Ще има рестарт. Еми да, какво да се прави. Та това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Лайк, който към мога да го харесате. До сайт при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и го личайте. Бай-бай!